Здравейте! Аз съм Света от Modatel и ще ви покажа нашите калъфи за Samsung Galaxy S4 Mini. Това е нашето гръбче, изработено от термополиуретан. Предлагаме го както с хик стайл, така и изчистено напълно глоси стайл, мат стайл и S стайл в най-различни цветове. Също така, гръбчета имаме изработени от пластик, отново в най-различни цветове. Имаме и хубави предложения за силиконовите калъфчета. Миньончето също го имаме и в различни цветове на дъщеризончето, както и зайчето с различни цветове. От кожените ни калъфчета предлагаме както с вертикално отваряне. Отново го имаме в различни видове. Също така предлагаме и с хоризонтално отваряне, който може да се прави и на стойка. И отново го предлагаме и с прозорци тези. Отново в най-различна цветова гама. Можете да разгледате повече предложения на нашата страница modatel.eu.